Аз съм фънки пилето, аз ще танцувам като пиле. Квак, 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 квак. Аз съм пиле, аз съм пиле, аз съм пиле. Аз бъгвам. Бъгър? Не, просто танцувам. Нищо не разбирам. Направи фънки пилето, толкова знаеш. Направи фънки пилето. Не знам как да танцувам и не знам какво е това. Звучи скъпи. Аз ще ти покажа как да го направиш. Значи седне моите стъпки. Правиш така. Аха. След това така. Аха, окей. Айде, си така. Ще опитваш само. Направи го. Да. Хей, също Добре, така. бързо добре се Фънки прави. пиле, Фънки пиле, фънки пиле, фънки пиле, фънки пиле, фънки пиле. О, не! Чакай, върни се, защо избя? О, не. Не. Аз съм убиец!